И здравейче хора, аз съм PvP Master и тук с мен е Иво. И някакви тапаци само ни преследват. И днеска ще играем на Skywars. Отново! Отново, само защото с други хора. Окей, опа, чема. Само наследват. Те с тапаци хора само наследват. Благодаря. Ай, ще цъкай там компаса и... То съм на F5 пак. Чакай. Айде, аз съм на Skywars. Не е моя вината, че си на F5. Не е моя вината, че си на F5. Окей, чек. Сега... Ай, качваме ли? 3, 2, 1. Ама има мързия с коша. И мене. Обаче го направи. Ох, хора, изчакайте малко. Да, готово. Окей, вече е по-добре. Добре. От каквато за арена е човек? Не съм играл. Ако нова ли? Аз съм играл. Не. Да, и аз съм играл. Ой, един тук влезе. Тък ще да започнем една секунда, някакъв влезе. Нали че? Ще се болим двамата. Да, вече не сме... Джек, гледай го този копичи. All Skywars 4 от 6. Той се едно скин евент прави. Село са Royal Games. Не, да, си едно скин евент. По-точно. Взимай всички нужни неща. Не, че има толкова много нужни неща. При мен има само смотани. Разбична. Няма разбичи. Тъй. Матело копа, взима. О, този е готов да ма цели си яйца. Еми, бара, аз пък ще го целям. Ще ме цели, ще е грозен. Че защита има. Добре, ама няма много да успя. И оцели он е грозния. Аз не ти ли кажа да ме защитаваш? Ай, забрави. О, някакъв си сон. Аз казвам, уи. Чакай ма. И аз ще умра. Не може да играем заедно. Има ли още място при вас? Ами, никой освен мене. Вече. Още мисля, ще бъдем само ни двамата. И аз няма сме само ни двамата. Няма сме само ни двамата. И аз имам точно пари за 2 ендер перли, ама точно 190. Да. Аз не знам колко парички има. Не искам и да знам колко парички има. О. Аре бе, поне един айран соти добро. Няма ли? Нали чек? О, аз имам ендер перла. И айран панталонки. Не панталонки, а такова. Сметлия. Аз съм късметлия. Сега ще се намет на криво. О, видяхте как са форт. Иде половината живот обратно. И то мога да личи аз как ще правя. Гадж скапанто... О, так ми ще да кажа гадж скапанто нито един айран слов. И ми се падна айран. Горе има чисто. И чек, ние сме 4. Да, 4 сме. О май гад. Аз не видях да влиза четвърти, ама... Така. О, някакъв се опита да малци. Гадж ще бъга ми тъчен. Тук е някакъв много гаян се опита да малци. Почти винаги мога била. Обаче аз не искам слава глупи. Ти ли е тъпила, като направим нещо? Бутъмце с топки. И с яйца също. Ти ли го стопи? Някакъв се опита да скочи при мене и падна и умря. Някакъв голям го пак. Само... Като доста пак, който го съборих, той умря. Гачта пак. Чех само ни двамата сме. Нали го осъзнаваш? Да. О, не. О, да. Омале, аз съм труп. Аз съм труп, ти имаш айран, Мен ми лаги. И то е айран. И аз пак айран, много ясно, че е айран. Я виж най-силното ми оръжие, ела. Той е инчантнат. Ела, виж. Да, проклятото точно с едно. О, какво? Що мога да? Не знам, виж, това най-силното ми оръжие. О, мале. Най-силното ми оръжие. Към меча не струва за нищо, ръката е най-силното оръжие. О, да. Не.
Да, инчентнах се златна брадва и за 5 лева, знаеш какво ми даде? Ефективност 1. Чакай малко, брат, на твой остров имаш ли ченчета? Грешка за 4 лева. Чакай малко. Имаш ли ченчета? И за жалост не. И за жалост да. Имаш ли? Чакай, ще проверя другия. Аз нямам, но бих искал да имам. То с чест няма ченчета на него. Че грабър с чест е там горе на покрива две. То няма как да си го не Да, и аз съм го. То няма как да не си го грабя. Аз ще взема редстоун факлите. Аз имам в себе си. Аз имам ще. Следям. И тук. Как почваме с бимбичек? Чакай, да си подреди малко инвентарито. Окей, почваме с бимбичек. Чакай ма. 2, 1. Шит! Бай, аз го сгорях. Аз запалих в собствената си лава. Да, при мен си аз. Матилоко. Ти си матилоко. В кой мап си? Он с къщите ли? Да, точно. Че бъкът ми са чънковете, брат. Знам и на мене Се ма. едно хекстри, ми са бъд чънкове, се едно хекстри. И човек ни каза, някой може да разпространи, че имаш мода. Хекстри ли? Аз не го използвам много хекстри. И аз много. Че тъпъка, че имаш хекстри. Но сега ми са бъги се едно хекстри. Чакай, тук някакъв ще опитам да го съборя. И отгоре. Че там дали си ти? Чакай да те видя. О, посредата има някаква тъпа. Не си ти! Не, някакъв глупак така. Той е дето... Този малко ма събори от края, брат. Вече точно. То не че трябва много точно за да му целя, ама как. Това е някакъв много гарен. Мали! Почнаха ма. Вообще. Да, видяхте ли. Чай да си взема златна ябълка. Чао! Чакай да не се изкачи по водата. Айде, спирам му я. Айде бе, изсакам някакъв. Кой ще бъде килнат? Айде бе, падна. Чик, он не се опитваше да му достигне и падна в края. Iron Sword да му беше много красиво. Пак сме само ние двамата. И този път няма Iron Sword, равностоянна битка. Този път това е равностоянна битка. И този път обаче аз... Айде, идвам при тебе да се бием. Чакай. Момент. Мамо. Ендър перо имаш? Ендър перла нямам ендър перла. Сега съм изял златна... За малка падна, човек. Ама не падна. Изял съм 2 златни ябълки. Знаеш, тия болчета колко много ми пречат. Направо